Казвам се Лъчезар Яков, кмет на община Гулянци, четвърти мандат. Това е нещото, което ме стимулира да продължавам да работя в посока хората и тяхното благоденствие. Доста неща се случиха в общината за тези мандати и то в положителна посока. Правим всичко възможно да удовлетвориме желанията на всички жители, на гости на общината, на бизнеса, на всички инвеститори, които идват. Като администрация създаваме условия да облекчиме дейностите, работиме във всички насоки на обществения живот. И община Гулянци, около 12 000 жители. В момента имаме 11 населени места плюс града, от които 5 са с кметски наместници. Нямаме разногласия, нямаме проблеми с кметовете и с кметските наместници. Говорни са към всички проблеми, за което им благодарен. Работиме в синхрон с Общинския съвет и не сме срещали проблеми. Помагат ми във всяка дейност. Проектите, които сме реализирали за 3 мандата, те са много. Площадните пространства, улично осветление сме подменяли. Нямаме вече неасфалтиран път, за което естествено съм благодарен на финансиращия орган, защото без тези европейски средства ние практически не можехме да осъществим такива мащабни проекти. Всичките училища и детски градини са ни санирани, подменени са отоплителни инсталации, имаме много добри условия във всичките учебни заведения. Та имаме училищни автобуси, които транспортират децата до училищата и детските градини. И много инвестиции по отношение на здравеопазването, като болницата, която е общинска 100%, медицинския център. Имаме социален патронаж, който храни в нормално време около 350-400 човека, а сега минаваме над 550, защото имаме и безплатен обяд, което е голям плюс за хората, които са в нужда. Завършваме асфалтирането на 3 участъка от четвъртокласната пътна мрежа. Завършваме ремонта на гимназията на град Гулянци. До изграждане 3 площада имаме, които не бяха ремонтирани, сега са включени и са финансирани. Продължаваме в този дух. С полицията работиме в синхрон. Показателно е, че са намалели престъпленията от битов характер. Много неща, които направихме през тези години. Новия стадион, спортните площадки, които са изградени. Продължаваме да работим в посока облагородяване на района. Здравейте, Тани Кръстева съм, кмет на село Дъбован, община Гулянци, пети мандат. Дъбован, малко село в състава на община Гулянци на брега на река Тунав. Господин Лъчезар Яков е кмет на община Гулянци, работим заедно от няколко мандата. В интерес на истината, всичко, което правят малките населени места, е свързано с община Гулянци. Отношенията ни са, бих казала, перфектни. Тоест, той винаги е давал карт-бланш на малките населени места, на кметовете на населените места, които имат добра инициатива да направят всичко възможно да бъдат подкрепени и финансирани. Всеки един аспект на това, което са решили да направят. Преди 10 години с европейски средства, благодарение на добрата работа на община Гулянци, с проектите, които успя да реализира, се направиха в 8 населени места обновяване на площадните пространства, както и подмяна на уличното осветление във всички населени места, което беше една невероятна придобивка за всички ни. Другото нещо, което от огромно значение за нас, е направата на пътя. Пътя е общински път между Гулянци и Дъбован за граждан Гиген, който беше в окаяно състояние. Такава голяма инвестиция от порядъка на 6-7 милиона лева просто не бихме могли да очакваме и от тук нататък едва ли скоро ще ни се случи. Благодарение на добрата и реалната представа на кмета на общината за това какво се случва в малките общини и какво може да бъде направено с европейски средства. На господин Яков бих пожелала преди всичко здраве, търпение и успех. Успех в повечко късмет в това, което прави. Защото за бъдеще, специално за Дъбован, плануваме разработването на още един проект, естествено и финансирането му. И това отново се случва с неговата подкрепа. Бившето училище, закрито преди 20 години, да бъде направено на дом за възрастни хора, което и като структура, като място, страшно много отговаря на критериите, на изискванията за едно такова съоръжение, но в същото време ни е изключително необходимо.
препитания хората тук намират в различни фирми, някои в Плевен, някои в района. Имаме един цех за отрови, за гризачи и за други компоненти, които произвежда и пакетира. Там има ангажирани големи земеделски производители имаме в района. Сега стартира една инвестиция голяма на един земеделски производител в Брест, който смята да ангажира много хора като работници. Мисля, че ще е от полза голяма за населението в района. Аз съм свещено-иконом Пламен Витков Линков, служащ в църквата Свети Великомученик Георги Победоносец в град Гулянци. Храмът е изграден през 1900 година до 1910 година е завършен. Построяването му е било нещо много величествено, защото по това време човек си наведе мисълта и знае, че тук къщичките са били направени от бит довар, от кирпич и със сламени покриви, а пък се изгражда града, която е само от камък и от печени рингови тухли и накрая отгоре покрита и с цигли и ламарина. Хората тогава са останали впечатлени за тогавашния момент, е било нещо голямо. Носят се легенди, че фанат и сенки на майстори, така се носи и тук такава легенда. Тогавашният кмет Флори Динолов, гробът му е тук в двора на храма, който лично много усърдно се е трудил за съграждането на този голям храм. Така се говори, че неговата сянка била хваната и вградена и той, въпреки че бил на 38 години тогава, скоро след построяването на храма почива. И оттам тръгва и тази легенда. Радвам се, че служа тук и успявам да се моля за здравето и благоденствието на всички християни от цялата община Гулянска. Кандидатствах по проект за възстановяване и ремонт на храма Свети Великомученик Георги. 2016 година приключи ремонтът и до сега храмът работи отворен за посетители и за удовлетворяване на духовните потребности на християните, които идват тук и се палят свещички, както за себе си, така и за своите близки. Преди две години, благодарение на общината и на кмета лично, изградихме този навес. През 2010 година отпразнувахме 100 годишнината на храма, заедно с помощта на общината и лично на кмета Лъчезар Яков. Нека Бог да благослови и благоизволи да се измъкнеме чисто и без големи вреди от тази пандемия, която ни е налегнала. Амин. Всички свещеници се молим и за целия български народ. Получавам подкрепа от както от хората в личен аспект около мене, така и в колектива, в който работя. Винаги сме работили в екип, помагаме и общинския съвет по отношение на работата ми и всички, с които работя. Единствено аз мога да си преча, ако не се справям с предизвикателствата. На моите съграждани, на всички жители и гости на общината бих пожелал много здраве първо, справяне с предизвикателствата и да продължаваме напред, да се виждаме, да работиме за доброто на община Гулянци и за нашето добро и на децата ни.
Казвам се Тодор Шишков от село Българево. Занимавам се с земеделие. Обработвам приблизително 2700 декара земя, които съм засадил предимно с зърнено-житни култури, като пшеница, слънчоглед и царевица. Имаме вече и насаждения на лавандула. Занимаваме се и с производство на етерично-маслени култури. Целогодишно работят двама човека. През кампании наемам още трима. Бизнеса го започна баща ми на времето. Той се пенсионира. Аз поех след него този бизнес. Тази година е втора поред, която е доста сушева. Пшениците ни тая година са доста зле. 80% е заминала. Надяваме се да вали дъжд и да помогне. Би било добре да има и някакъв фонд, който да ни помага при такива години. Снабдяването с техника става доста трудно, понеже нашите машини са и доста скъпи. Ако има вариант Министерството да помислят за по-дребните земеделци, да можем да участваме по някакви проекти, програми, за да можем по-лесно да си купуваме техниката. С кмета на селото Георги имаме доста, гледаме да помагаме и на селото с каквото е нужно. На хората бих пожелал предимно да са здрави и да са щастливи. Това е най-важното. На кмета бих му пожелал, както до сега се е справял добре, да продължава в същия дух. Също така още 1-2 мандата, ако може да изкарат. Казвам се Георги Янев Георгиев, 51 годишен, 4-ти мандат съм кмет на село Българево. Изключително и отговорно. Благодаря на много хора от моето село, които ме подкрепиха, хора, които ми повярваха. Българево, по стари предания, е създадено, както се казва на българевски, курдисано 1500, ако не сложа 40 някоя година, 1830-40 година е в този си вид, тук на това място, като преди това селото е било на няколко места. Далечето минало, когато е бил деспот Добротица, в настоящия момент Носка Лякра, селото се е променяло на няколко места, докато се дойде на това място. През годините се го наричали Геор Сюйчук. Говорим неща, които съм ги чувал от моите баба, дядо, от техните прародители. Селото се настанява тук заради водата, която е в центъра, и са започнали да занимават само с животновъдство. Заради близостта на водата са започнали да се строят къщи повече от 200 години. Селото е в този му вид. Българево носи името си от края на 18 век. Селото ни е 1100-150 човека, които постоянно живеещи са повече от 800. Поминъка при нас е земеделие, рибарство и от последните, може би, 10 години и с селски туризъм. Правиха се много неща за Българево. Площад, улици, тротуари, нови розариуми, ремонт на читалище, газификация, ремонт на детска градина, на училище, стадион, куп други неща, които са с изключително социален характер. Имаме социален патронаж, който се помещава в каварна и много възрастни хора се възползват от тази услуга. Получаваме помощи от Червения кръст регулярно, които ги раздаваме на хора, живеещи сами, основно възрастни хора и са социално слаби. Получават ежедневно храна, получаваме и други дарения от земеделци по големите празници, като Великден, по Коледа, където правят такива индивидуални пакети и раздават. Друг финансов благодетел, който имаме, това е ветрогенераторния парк, който е в посока на Калякра, и през последните 12 години отделят немалка част като финансова подкрепа на селото под формата на дарение. Не използвам случая да им благодаря. Казвам се Тодор Карагюлев, управител съм на фирма Братя Карагюлеви ООД. Занимавам се с земеделие от 2000-та година, основно с зърнени култури, етерично-маслени култури. Тая година реколтата ще бъде добра. С лавандулата тръгнахме да се занимаваме през далечната 2009 година. От 30-40 декара на година, 2020 достигнахме 400 декара. Насажденията ни са изцяло биологични. Би трябвало да сме доволни от маслото, което ще даде. През първите години ми беше много трудно с отглеждането на лавандулата. Нямахме техника за прибиране. Всичко се извършваше ръчно. Хора наемаме само за копане. Министерството на земеделието като биологичен производител ни помага една нова култура за нас. Това е индустриален коноп, който се е отглеждал и преди години в България. Сега те първа нашето министерство разреши да се отглежда
наново тази култура. Тя се отглежда за влакно и семена, като се издава специално разрешително. Тази култура се добива влакно, от което се правят дрехи, правят се строителни материали, правят се дишащи сгради, намират приложение както между хората, така и за животните. Една много ценна съставка, канабиол, който помага за поддържане на имунната система на човека. Най-интересното в тази култура самият цвят на конопа, от който се добиват етерични масла. Това е най-скъпо струващата продукция от конопа, но за съжаление в България все още не е разрешено да се добива този цвят. Това е една култура, която е много ценна както за хората, така и за природата. За природата е ценна, понеже тази култура няма неприятели и болести по нея. Не се използват фунгициди, инсектициди и пестициди. Фунгициди и инсектициди почти дори не изисква да се тури. Тя е много добър предшественик за други култури, като пшеница. Всяка година на едни и същи места сеем царевица, слънчоглед, пшеница. Не можем да редуваме с друга култура, което не е добре. Тази култура може да се отглежда и 5 години на едно место, не изтощава почвата, а напротив, дори обогатява почвата. Има дълбок корен, който достига долу до влагата. Наистина има бъдеще в това растение. В много добри отношения с кмета на община Каварна, госпожа Балтаджева. Работя с бюджета на община Каварна, който тази година е доста оскъден, но за момента се справяме. Не съм направил структурни проблеми, защото работя с хора, които са професионалисти, хора, които се справят изключително добре с задълженията си. Работя в изключително добър синхрон с полицията, с пожарната. В изключително нисък процент са набезите по къщите. Голяма част от хората са заети основно през пролетно лето. Сезони. Работят по голф игрищата, работят по туристическите комплекси. Другата част са в земеделието, трети са в рибарство. Българево имаме цех, който се занимава с ламарини, улуци и други покривни конструкции. И може би един от най-големите работодатели така, на територията на общината е при нас. Работят не кампанино, а постоянно около 30 човека, което е доста добре. Който иска да работи, има къде да работи. Има хора от Българево, които работят в общинската администрация, в другите общински звена, спомагателните. Небезизвестно Българево е с производство на пъпеше. Имаме такъв фестивал на пъпеше. Голяма част от нашата култура, бит, начин на живот се съхранява в нашето читалище. 1940 година е създадено. Имаме музейна експозиция, която е една много малка част. В момента работим по вариант да бъде изложена цялата, да бъде в по-голям мащаб и да се види всичко това. Там има изложени носи, има неща от бита на нашето село, имаме и такава певческа група, която е за автентичен на фолклор, която се казва Пероника. Беше в началото само от пенсионери. За моя изключителна радост, последните години се включиха и много млади хора, дечица, които така от сърце пеят песните. Имаме си стари гагулски песни, които са съхранени, пеят основно български фолклор. Участват ежегодишно в много фолклорни фестивали по страната и от всякъде имаме много награди. Отделно правим и ден месец един на хлорен фестивал. Зрители са възхитени от техните изпълнения. Имаме библиотека, изключително богата с много книги. Имаме виртуална библиотека, където по-младите могат да седнат на компютъри да почитат. На територията на Българево има две църкви. Едната е Архангел Михаил, а другата е Петър и Павел. Изключителна архитектура. Построени са преди повече от 100 години. Църквата, която е в центъра на селото, беше направена с светия Синод, участва по проект. Отремонтираха покрива на църквата. Измазаха отвътре нов под на самата църква, пътеки обслужващи самата църква, беседка в двора на църквата. Горната църква, стария ни свещеник беше подел инициатива за изографисване. В по-голямата си част е изрисувана църквата. Изключително създарение от хората, които живеят тук. Българево е с най-дълга крайбрежна ивица, която е повече от 5 км. А имаме само един плаж, официален, и това е плажа Болата. И този плаж до голяма степен държи туристите в нашето село, защото го няма, на практика няма къде да плажуват. Другия туристически обект е Калякра, той е, мисля, че четвъртия в България по посещаемост. Аз и моите колеги 24 часа, 7 дена, 7 седмица, няма събота, няма неделя. Получаваме подкрепа и от заведенията, които са в България, които не са никак малко, при нужда. Как ще се помагаме с местния бизнес и с работещите? Искам да пожелая на всички жители на моето село да са живи и здрави, да са работливи,
както са до сега, да са горди българевци, както сме били винаги, с вдигнати лица, честни и прями да бъдат както винаги. Пожелаваме на тях и на техните семейства дълги години живот и здраве. We'll be right back.